родители, гости! Добре дошли на сватбеното тържество на Надя и Димитър. За да изпиташ радостта голяма, споделя. Щастието е за двама, е казал лорд Байрон, и тези негови думи сякаш са осветлили този хубав ден на това младо семейство. Ще бъда в бяло. Бяла рокля, бял вуал и бял букет цветя. Усмихнат ти ще чакаш пред олтара моето да. Ще звънят чашите кристални, горчиво навреж ще звъни. Сълзи от радост ще има и 1 милион мечти. Скъпи младоженци, ръка за ръка споделяте болка и грижа. Ние двама сме родени в едно сърца да носим. В един път да вървим, съдбата е решила. С любов да го преминем, тя е отредила. Най-хубавото е да обичаш. Какъв по-хубав ден от днешния рожден ден на това младо семейство. За живота, за чувствата ваши, за голямата ваша любов. Да вдигнем чашите на яйци с крящото вино и нека сбъднат се мечтите ви крилати и нека всичко да е на добро. На здравица за младото семейство и техните кумове! А сега, по стара българска традиция, свекървата ще захрани младото семейство с хляб и мед, за да е сладък целия им живот. Нека живота им да е пълен, както е пълна питата, и сладък, както е сладък медът. Пътя ви да е гладък и лек. Няма да те питам, нали сладка питата, гледам голям зала клапне. Митко вече и той е огладнял и му е сладко. А я да видим на кумовете ми. Пожелавам ви лек път, но с леки неравности, за да може да оцените това, което ви е дадено и това, което сте постигнали. Пожелавам ви здраве и мъдрост, вяра и любов. Здрави и умни да са децата, които ще се създадете и отгледате заедно. Утре и тъпана, ей, луд гидия, по-луд тъпанджия. Стънки, свирки, свирете, тази сватба леко водете, да си девер байрак развее, да вее байрак и да пее. На булка и жених, на Петра, на много е лека. Сега булката и младожените ще минат по бялото платно, усеяно с листенца от рози, нека такъв бял и светъл и цветен да е техния живот. И ще ритнат менчето, за да им на късмет. Заповядайте, скъпи
гости по местата си, а булката малко ще почака, защото следва акт за предаване на младоженката Надя. Ще го прочете комата като председател на комисията. Акт за предаване на младоженката Надя. Ние, долу подписаната комисия, в състав родственици и приятели на младоженката от една страна и младоженица от друга, след щателно изучаване биографията на Надя по баща Петкова, а след брака Станимирова, констатирахме, че младоженката е готова за преодоляване на жизнените, физическите, обществените, жилищните и други трудности и може да бъде приета в качеството си на съпруга, майка, баба и прабаба. За задържането на мъжа до златната сватба тя притежава богат арсенал като прекрасни очи, красиви коси, стройни крака, нежен глас. Технически характеристики: стойка добра, височина подходяща, пълнота идеална, здраве нежно. Талия и бюст в съответствие на световните стандарти. Може и малко по. Нервна система женска. Експлоатация. Използва се за съставяне на финансов отчет, приготвяне на храна и възпитаване на потомство. Така, Митко, акта е за тебе. Да нямаме после това ума, не сме разбрали, не сме чули, не сме видяли. Да ти е жива и здрава и да си я отгледаш както трябва. Нали, за всяко нещо трябва да си имаш инструкции. Да. Ето има тук инструкции за експлоатация, петър данни и така нататък. Заповядайте вече, можете да заемете местата си спокойно. Следват кумата и кума. Затова ще дам думата първо на кума и след това на кумата да поздравят младото семейство. Скъпи младоженци, уважаеми родители, драги гости, щастлив съм да поздравя младото семейство в този радостен момент. Пожелавам ви любов, здраве и всичко, което истински ви радва. От опит знам, че бракът не е лесно нещо, затова ще трябва понякога да си прощавате. Нека в дома ви цари мир и съгласие. Нека децата ви радват. Нека родителите ви бъдат здрави, а приятелите ви верни. На добър път, заедно от сега нататък. Честито и на здраве! Любовта е чудно нещо. Идва без да пита. Чувстваш, става ти горещо и сърцето се оплита.
този ден, тъй свят, тържествен, ние ликуваме. Повод имаме божествен, сватба да празнуваме. Влюбени един в друг, аз съм с теб, изричайте. Вярвайте един в друг и много се обичайте. Желаем ние от сърце много здраве, младост, скоро с бебе на ръце и безкрай семейна радост. Да вдигнем чаши с тежко пиво за младоженците на здраве и горчиво. Много целувки, много нещо, но сега следва първия танц на младото семейство с огън от любов на Силвия Кацарова. Заповядайте!